Здравейте, колеги! Днес ще направим един преглед на пчелите, по-точно прослушване с стетоскоп. По начина, по който се държат пчелите, дали са малко по-буйни, дали са малко по-спокойни, може да определим дали семейството е спаднало в някаква нужда. Сега с половинката ми ще ви покажем преслушване на пчелен кошер и на пчелно семейство. С цел да разберем изискват ли се някакви бързи реакции и намеси от страна на пчеларя, или ще бъдем спокойни, че всичко е нормално с това семейство. Поставяте стетоскопа на ушите, може и само мъркуч. Бъркате вътре в самия кошер и започвате внимателно да преслушвате. Вкарвате мъркуча около една педи. В момента се чува много леко и тихо звучение, жужукане на пчелички. Това значи, че семейството е нормално, спокойно, има храна. При почукване, както го направихме, семейството зажужава малко по-силно. Почукването трябва да бъде леко, за да не се разпръсне кълбото. За момент се увеличи жуженето, сега се успокоиха и почти вече не се чува. Това значи, че самото семейство е в добро състояние, майката е силна и има достатъчно медови запас. Температурата в момента. За съжаление, другият апарат го няма в мене, за да покаже температурата на кошера. Проверяваме също и температурата вътре в самия кошер, но по това, което преценям, значи е с нормална температура самото. Самия кошер и самото пчелно семейство е в отлични условия. Добре зазимено. Сега записваме състоянието на кошера. А на въздуха? Около 4-5 градуса. Температурата в момента на въздуха е около 5 градуса, показва термометъра. И не можем да си позволим лукса да отваряме и да преглеждаме. За сега това от нас. До нови срещи!